Иначе тук минава водата, обаче виж. Да. Гледай колко малко е такова, гледай колко малко нивото на тунчета. Защо толкова малко тунчета? Защото сега в момента не е пълноводна. Не е пълноводна, че ско прикаш тя. Есента, зимата трябва да е пълноводна, че ско прикаш тя. Тук е реката. От тук ловят чараните, сомовете и направо на будениста. Знаеш какво ще риба тос? Тук е тос. Ето го, бате Здравко, кажи нещо на аудиторията тук. Кажи пяната тояга. Добре. Пяната тояга, а? Преминал съм като отиде там на маса. Какво направи тя? Но няма такова, ето. Това е бат Наско. Снимка ме прави, видео не ги прави. Да, аз после ще ги извадим от видео, който каза иска, же. Аз съм едната питка ще за вас. Абе, девен, да, аз за питка ли съм, бе. За путка, това за путка ли съм? Айде стига, айде бага. Нямаме сега, батко. Айде стига си такова. Айде, бате. Айде, отвори биличката. Те скоро няма да ми Цигарите ходят. ти ли са? Аз нямам цигари у мене. Обаче, тук много ми харесва. Че тук е там, къде бе му панали палатка, разбираш, тук покрай ръката. А? Къде имаш лятно време пари да дойдеш? Колко? Комарите ще не вземат. Те нямат 100 лева оборот да направят днеска. Кой ще влезе тук? Кристолията няма. Това е хубаво, гледай. Лято има ли хора тук? Да. Много, това са Екстрена. Да, няма кой ти. Ще извинявате се пак, че... Да, ще извинявате се пак, ви правим реклама. Госпожо, все пак ви правим реклама на заведението. Знаете, ние сме от моден журнал. Сега. 5 лева няма да дадеш. Ено само едно левче. Ама ти... Прималко не ти дава 5 лева. Ще ги върна. Ти искаш да мислиш метър? И сега да падне долу. Дей ще падне долу от шопинга. Дей ще падне долу. Тук няма падне. Виж сега ще го самоли. Той се чуди как да го мея сега. Като някой дървиш тът. Ама не го отгоре на купата да влезе. Там, слушай, така. Ма чакай, гледай го отзади, защото да направиш на Печо на рата. На енергото. Дай по-назад, дърпи го по-назад там, към средата. Няма страшно. Не може да такова. Дърпи към масата, средата на масата. Зато искам това устройство. Търпи го там по средата на масата, дай назад, стигни назад, стигни. Масата ли ще снимам пък сега? Перспективата ще ходи. Екстра, сега е супер. Ай. Сега не е супер. Това ще тук вече мога си да... Ти се е подкида, това подкидиш. Едната путка за вас. Едната путка за вас. Що няма да пинеш? Не искам нищо, не са пили, пици ми казвам. За първи път. Кой за първи път? Кой бъде? Ние те тук с този... Къде има до нас Соня стои пирамидата? Там сме спали с деца. 7-8 клас сме били. Първи курс съм ходил там да такова. Като малък, моля се мога. Събота и Не, неделя. не, защото мога. Не си мога ли малък? Аз като събота и неделя сме били, тук сме спали. Кайфата, знаеш колко зариба, те беше събота и Значи, неделя. знаеш какво се спомням от младените? Имаше един въжен мост, може би беше по-долу. И аз го спомням, те има вали на въдения мост, къде беше. И се минаваше и се правеше спорове. Той имаше там и Аз спомням, че на един такъв люлен самост води с Милен Карамана. Градски оркестър свириш там. Имаше беседка, като на влеби старици и валшо. Ти знаеш, че там от моста вече не бяхме предприели, аз бях работил в Винести, другите бяха втори, трети курс приятелите, като беше намаляла врата в Кунчево. И като скача, даме телевизора на Маджан Кулев с нами, скача до дълга, скача от мостта и движение скача от дълга. Моите двама брата скачаха от въжения мост, а видиш ли го? Там блока беше реката, бе. Обаче, значи, като се скача, и се зададе, че ми го пръсна на сърцето, то в пълта, обаче му се затворил носа и ушите се затворил. Тъй. Обаче и води здесь, защото... Ще извиняваш, моста къде е тук въжение? Тук имаше някакъв... Аз ти го казвам. Случайно да има такива бабчета? Да. Значи такива бабчета. 4. Четири. За тук. 4. Да, имаш как не е това шкафа.
тук това топло. Всички путки се топлят. Стига се. Нали? Аз викам някакво голямо. И виж какво ще кажа, слушам на село. И какато му правя съм на бясно, на една педа се вижда от това. И нищо като за блин, скачи ти бе, баланси, той вчина така е задълно. И е спорт тръмъч, не? Възможно е, да. И такова ми търпа. Он е направо целия в калка и хубаво каже, че ме търпа ти бяха. Знаеш ли, втория сега, че му се вижда. Извинявай, ще прекъсвам. Знаеш ли какво означава тиня? Тиня? Какво означава? Да вдигна там, че това стои. Аз ти спирам. Ние бе, Значи, ще ти кажа, тиня означава дълбоко затъмане. Той не е хеликоптер, това е Делта Планер, бе. Хеликоптер. Бе, ли? Това като идвахме с Таня, като идвахме тук и с Турчия, когато називахме тютюнова банка от Загорци. Те тук разбираш и малки, но не бяха кръг. Ясно за това. Господи, това в банка не е жълтиче. Дай да видя нещо, не съм се подал, не съм така. Много не забриеш, искаш. Либака, Не, тя беше ми банката, ще го месец. аз една правиш ли? Кебабчета. Ти ми късме? Тачите кебабчета 5 лева. Па по 1,20 колко са? Ти да имаш милиони днес. Тя майка му е дала, бе. Тачката ги разавали. Не знам как ги вършиш ти никога. Значи, знаеш какво ме яд на него? Никога не ми е казал какви са ситуациите, да знам аз какво трябва да приема. Идея се приема. Моята жена не ми каза, че мога да се повторя. Аз да съм твоята жена. Моята жена въобще не ми каза голямо. Няма да ме казал. Кака монка, нали си какво прави с 300 лева? Кака монка тази на той. Не ми е 300 лева. Дели малко по София да пили по една дейбили. Барчета. Да, майка ти. Дейбили барчета. Ти за никакви не си. Тя ще дойде да се изсвъри като чекия на песък. Свети, ще видиш. Ами, гледай сега, бе. Не. Нали години при нея? Дали бях? Слушай сега, не, той на Здравко те пита дали аз съм видял, не съм видял. Логично е Здравко. Какво традиция не съм видял? Не. Логично е да ме знае. Толкова с години. Добре, що традиция? Какво грам ли да видя? Няма смисъл да говорим. Няма нищо. Темата е много дълга. Няма. Никой не обвинява. Не, пък аз се оправдавам и... Не, също едно. Поне като някой път като видя къде моля от там. Не ме интересува. То вече са минали години. Какво е да какво ще правя? Може, всичко може. Всичко може. Утрешния ден, аз се помня Богослава, нали? Богомила ли беше? Да. Идваше, тате, так, бам, пак, татко, дава. Ти знаеш Да, па сега се обръща при Стана също нямаш човек, ти простак няма да закачаш майка. На мен не викаш. Стана като заритам. Че мен не му интересува. Кой? Слушай сега, може и да съжалява. Вече може и да съжалява. Ама, какво е да? Аз като се Сиржен. Да. Сега, какво? Чупиш, сложи кебаб. Си хапваш го. Не, че мен не ме интересува. Не ме интересува други работи. Да питам аз Роки от Румъния, дето я обуча. Моята жена никой не е слагала на какъв си чич. Бе, и ти, ама що робиш се? Що тражиш? Що искаш? Той не взема да писа, моята путка. Знаеш ли сега на нея какъв е проблем? Проблемът ли на нея такъв? Аз имам от този човек деца. Той Няма да почва да говори. Извинявай, че това ти го казвам. Но тя си го мисли, ти не мислиш, че не го мисли. Не го знам. Аз Той няма ще се къде. намеря. Тук той къде ще отиде, на майка ти пътката ще отиде. Ай, тук ще му прата някой, не там го заблюдаваме. Да. Това е цялата работа. Не искам да те отчаям, но това е. Обаче, Базар промяната на дъщеря къде? тя е в София. Виждаш ли? Но голямата почва да ме кълъй, като се скарам с майка и почва да ме кълъй, като че да говори. Това са, слушай, жената не е като човека да го размисля, като нас, виж, да мислим,
да го размишлява и Аз ще знам и още по-голям. Неговите си не бъде. Стане клипно по-крайно, да? Тя не се заслужава. Не си, не бе. Вика, ти имаш проблем, аз имам проблем. Знаеш ли, че така го тати, съм бил запотен. Какво стана ме тати? Съм много казал, че мама вика, една работа стана на постои. Не са бой таки, ще отиш и пак на точно на тати ще дойде. Че никога не дея да се заблуждаваш в нас. Никога не дея да се заблуждаваш. Да, не бе, знам. Всичко е врътка от този живот. Добре. Всичко се бори, животът е компот и всеки се бори за слива. Че дали ще някой друг? Ма що се прави? Що не си мълчи? Това ти какво идете? Чакай, бе. Гледайте, вече философската история е така. Аз не го мога да си го правя, като си искам. Точно това е философията. Но тук вече философията тръгне. Тя каквото иска може да си прави. Тя не преценява, поне на нея философията, че няма преценка в философията. Защото пък тя по-скъде че няма контрол. Нямаш контрол. Ти като нямаш контрол, значи не можеш да мислиш ти каква философия си мислиш. Аз моля ти, че на тебе мисли, ти какво сега, аз искам, мога да си помислиш, ти мога да се първиш от тук. Ти не мога да предвидиш неща. Но философията на нея е много голяма. Аз съм в Англия, той е там, слушай сега. Дупката Сърби. Да, знам. Коя също Сърби. Те, че не трябва да остане с мисълта, че няма да си само ти. Да, знам. Но поне, що годи, да не се дъниш. Защото танята са дъни, ама така са дъни. Тя не се дъни, Него най-вече пие тръгни как е намляхна. И не съм ми намлял, викам, дай да видим кой е писал. Дай само да ти си дай Фейсбука. Добре ви, аз ще дам Фейсбука. Моите избяга Фейсбука. Защо? Чекай, какво съм писал там, вика, влял се в Фейсбука, се вкарал някакъв друг. Един румънец ми казал как някакъв пидерас. И смени паролата. И избяга. И аз смих моя Фейсбук. Аз си на аз комка. И те си мислиш, той си вика, ми гледа тета, много дяволе, трай само мълчи. Гледай си, иди си, трай си на луд, ойди, поможе да си мълчи. Аз когато си казах, мало ние отпушиха не е тежко. Че ми се на главата. Тя не е глупава. Пиша, в интересната път не е глупава, научи език. Не е глупава. Ама и жена му не е глупава. Тия записи, аз я пробвах. Викам, няма да викам, покажи за какво се сме в регистрация, какво трябва да направя тук, как може. Тя веднага идва компетентна. Внимай. Може да ти влезе прекъснато. И аз си направя една регистрация без тя да излезе. Маса ми остава нарочна регистрация, никъде не идва. Те сега не са какво правят в момента. Гледат да задържат. В момента това е гледат да задържат. На какво геове? Здравко, не си дома, не знаеш. Всяка си на гео. Да ти го кажеш. Правя се на гео. Те са те. Обаче не им бързо. Карай се. Те са мъженци, нека си живеят сега. Слушай, нека да държи скъсо. Да не прави глупости, да го пуска. Майка ми Бог да я прости, имаше един напът здраве, но да пуска да се качи на главата. Съжаляваш как да видя. Права е да си. Това съм ми казал, гледай си работа. Такова нещо няма. Не. Може да казва карта. Не. Значи, майка ми, ако е влезнала вътре в стаята, ти като си пил, Не. Слушай, аз може всичко да й кажа, обаче да си гледа работа. И още повече ме интересува за моя всичко няма. Що човек като пи, почва да мисли, че само прави? Гарантирам с картуната си. Не гарантирам, защото моите пак не може. Един султан ще трезе главата, де платиш. Тя каза. Виж сега ще кажа. Иди, защото като пиниш, ти някакъв да се готвиш. Аз съм като хвана терите, аз се готвя. Где са предалите сега? Сега пак ще свърши батерията, после пак ще търся камерата. Не казвам, че дете, всеки ден, аз като взема да приказвам на жена приказки, и аз се съзнавам кога какво приказвам. И аз някакъв път се изтървам. Ето го, Наско, какво гледаш, реката ли? Реката да платвам от лодка. Тук самия с лодки, дали ще моля да... Шопе ще изключи пак, изключи го. Няма, аз знам. И аз сними само. Шопе ще изключи майко. Само нещо да натиснеш, бе.
Къде отива да Сега, Обаче виж колко е бистера река. Съм диета изпищава. Диета кажи. Кой аз си, той си ми е законен, бе. Ало, че съм диета кандидат. Не са пред. Те като не дадат, че не са обича. Да не са виждали. Ами, не знам, че са, дия пред. Гърми без предупреждение. Шопе. Да. Сега сега. Тръгна сме. Ракия, дете му дава очи. Повече ракета на Какво? това дъща. Ракия, дете му дава очи. Ние не пиме ръке, бе. Ай, Стигай спри го. тук така. Пейзаж. Не,